Дълго време и аз като Мел Гибсън си блъскам главата над въпроса какво искат жените, аджаба. И тъй като сигурен отговор няма, си викам верни помощници. Със сигурност следващата ми гостенка знае много по-добре от мен как иска да изглежда съвременната и независима жена. Гост на България сутрин е дизайнерката Ради Лазарова от модна къща Blink. Добро утро. Добро утро. Доколкото знам, цялото нещо, вие сте второ поколение дизайнер, нали така? Точно така. Тоест нещо семейно, тръгнало от семейството. Точно така. Родено в Родопите. Абсолютно. Има ли елементи народности във вашите дрехи? На този етап не, но се надявам за бъдеще да има и елементи. Разбира се, флорални мотиви присъстват навсякъде. Геометрични също, така че бих казала да и не. Добре, много мащабно ли тръгнах с това? Един мъж да разбере какво иска жената. И всъщност, знаят ли жените какво искат, ако можем да го претворим чрез дрехи? Разбира се, че знаят какво искат. Искат да са уникални, искат да са божествени, красиви, запомнящи се, блестящи. И това се постига с рокля. И с рокля. Роклята е последната мъничка част от цялостната визия, която понякога може да бъде и най-важната. Като говорим за запомнящи се рокли уникални, трябва да кажем, че с ваша рокля наскоро Наталия Гуркова, буквално така шашна света на шоу-бизнеса, тя беше с ваша рокля на червения килим в Кан. Точно така. Каква е конкретно роклята? Ние ще я видим след малко, но нека да разкажем. Днес съм роклята наистина тук е. Ще ви я покажа заедно с Наталия. Тя е прекрасна, уникална жена с страхотен вкус, моден, както и женствена, много красива. Мис България на всички времена я наричат все пак. Заедно двете избрахме тази визия. Ще ви я покажа. Тя е изцяло изпълнена в черно и пепел от рози, които контрастни цветове съм ги преляла много интересно. Ще ги видите. Има 3D дантела, ръчно поставена. Ще ми покажете малко. Можем ли да кажем, има ли някакви тенденции, които така се променят? Защото вие правите булчински рокли от една страна, от друга за дами, които завършват своя така образователен път за абитуриентките. Има ли там тенденции, които, примерно, тази година бяха по-характерни? Всъщност, как се променят нещата? Да, има тенденции. Разбира се, като дизайнер, освен че ги следвам тенденциите, се опитвам да наложа и моя собствен почерк. Тенденции, част от тенденциите искаш да ти изброя или искаш да ти покажа как съм ги вплела? Айде да видим. Да, айде, не може да говорим около тези красиви рокли и да не показваме и да разказваме на хората. Откъде да започнем? Да започнем от роклите на Наталия. Добре, от Наталия Гуркова. Ето това е роклята, нали? Да. Аз по описанието. Пепе от рози и черно. Точно така. Сега, това е рокля със сигурност за официален повод. Нали, няма как човек да се появи в ежедневието и да отиде на работа в офис. Абсолютно такава рокля. Така е. Да, платове, разкажи ми изобщо как се прави? Колко време отнема преди това? Предполагам, трябва да я нарисуваш, да ти дойде в съзнанието. Точно така. Често ме питат за това как се случва магията по създаване на една рокля. Разбира се, първо има скица. Разбира се, комбинацията от цветове е много вдъхновяваща. Разбира се, тук е много интересно, то са тези контрастни цветове. Виж колко нежно прелива тук и полиниква. Копринен тюл е това. Това е дюпон сатен. Има прекрасна цепка дълбока. Да разкрие едно красиво кръче тук. Тук трябва да се полагат обаче усилия, за да бъде хубав кръка. Разбира нали? Се. Това е прекрасното дълбоко декоте. Тук за тенденциите мога да ти кажа, както 3D флоралните мотиви в дантелата, така и този прозрачен панел тук, който идеята му е декорацията върху роклята да изглежда като татуировка. Виж сега колко бързо навързвам нещата. Тук имаш флорални мотиви, дори на твоето сако има цветя. Цветята май преобладават навсякъде. Почти няма рокля без цветя. Тоест, това е evergreen и може да се използва. Има ли нещо? Аз пак към родопското ме влече. Вкарваш ли, примерно, родопско цвете? Можеш ли да вкараш в една рокля, която да изглежда изискана? Разбира се. Всяко цвете може да откриеш и родопското цвете. Ето тук можеш да погледнеш един равнец. Мъничък равнец, но е в черно. Аз си знам, за това продължавам да питам в тази посока. Добре, опитваш се да ме провокираш. Да продължим с останалите. Така, доста голяма част от туалетите при мен в моя творчески път и в моята колекция тук, както и в сватбената ще ти покажа, са две или три в едно реализации, което дава на дамата прекрасната възможност да съчетава една рокля в няколко визии. Така че, имайки една рокля, ето тази рокля. Това е много практично. Да покажа. Ето, на базата на една къса рокличка, тук имаме пак флоралните мотиви, ръчно са изработени, лазерно рязани цветя, тренда голо рамо. Така. Това е много характерно също. Пак прозрачен детайл тук. И две поли. Едната е тази, с която може да се съчетая тази рокля. Другата е тази с перата. Също много актуално и цвят вишна. Извинявай за въпроса, но не са ли много прозрачни тези рокли? Аз не съм голям пуритан, но все пак.
повярвай ми, трендът Naked Dress, така, идеята на този тренд е да покаже красотата, женствеността на дамата, но да скрие загадъчно, много, да, умело това, което трябва да бъде скрито. Добре, съгласи се. Продължаваме нататък. Така, тук имаме една рокля русалка, много красиво преляна цвят мока дантела, която е ръчно, ръчно нашита, красива. Нали знаеш разликата между жените и мъжете? И ти, особено като дизайнер, за теб има цветове мока, шампанско. За мен има пет основни цвята. Този е цвета мока. За мен това си е розово. Това е червено. Така, по-елементарни сме мъжете. Добре, продължаваме тук. Така. Малко са като на принцеси тези рокли. Ами хубаво, нали? Знаеш, мечтата на всяка дама е да изглежда като принцеса. И чака рицаря на бял кон. Разбира се. Добре. Не може без принца. Това е много красиво също. Няма как всяка рокля да я отделя много време, но това е Silver and Blush. Тенденция, много красиво съчетание, нежно, пак прозрачни детайли, копринен тюл. Айде да... Ръчно нашита дантела и гол гръб. Добре, тази е също много красива. Това е... какво е? Кажи цвета. Цвят вишна. Вишна, добре. Цвят вишна. Така. Кристали, страхотни кристали, сваровски. Много е красива тази алиния, между другото, на доста видове фигури стои добре, защото не всички сме красиви, високи. Аз като ги гледам тези рокли, трябва точно жените да са така, сякаш са по 2 метра. Знаеш, изглеждат високи, като ги облечете. Така ли? Да, абсолютно. Роклята може да може да издължи фигурата, фигурата. Точно така. Добре. Тук е сватбената колекция вече, мога да ти разкажа. Тук малко по-сериозно. Да. Така. Имаш и Менделсон. Семейство. Имам приятелка сериозна, все още чудесно, семейство. Значи да. С тези рокли, пипни за късмет, с тези рокли съм представила също себе си като дизайнер, като творец, нещо различно. Както виждате, тук няма много обърчи, няма много поли, няма много плат, нещо, което да пречи, много красиви съчетания, отново 2 в 1 рокля, къса рокля, в комбинация с прозрачна пола, 3D цветя, монтирана ръчно дантела и отново трендът гола рокля. Да. Можеш да видиш. Да, и виждаме навсякъде. Аз вече... Да, абсолютно вече познаваш. Ето почерк, тук да. Отново алиния. Интересна тук е интересен детайл, че за снимките може да покажем на дамите. Това сега не е бяло. Също... Това е шампанско. Ето шампанско. Много красив цвят. Да. Много то по-красив да... от бялото, между то другото. Да го пиеш, да. Да. Така. Така, ето го и красивия гол гръб. Искам да ти покажа тези рисунки, защото са ръчно рисувани. Това е нещо, което не е копирано от където и да било. Това е мое производство, така че това е нещо уникално. Добре, сядаш на компютъра наистина. Я ми обясни, на ръка ли се рисуват моделите? Рисуват се, да. Както и дантелите. Част от дантелите са наши авторски, което ни отличава от всички останали. Дай да ти покажа тази рокля. Покажи ми. Погледни колко е красива. Тази интересна част, прозрачна част, разкоряването на тази част, оформя много красива талия, въпреки че не е корсет. Да. Тук е тайната в тази рокля, както и дантелата, погледни точките. То има няколко нива. Имам чувство, че твоите рокли са на няколко нива. И човек така, може би, трябва една жена да е гледа около 1 час, за да така опознае всички нива. Това си е доста интересно. Да, гърба е красив. Гол гръб. Не гол, да, прозрачен. Съжително, да, прозрачен. Тук вече мога да ти разкажа отново за една прекрасна русалка. Съчетавам няколко вида дантели. Виж, това е френска дантела, оригинална е, много красива, много нежна. В комбинация с тази италианската тук, отново ръчно нашита. Комбинирана е с още една. Тук, виж, това е нещо, което е компютърно. Много красиво. Ето това много също си е, мога да кажа, много характерно и за България. Нашата дантела, всякакъв калофер. Аз съм бил там, има музей специален, който показват калоферската дантела. Тя наистина е много, много характерна и нещо, което се използва от миналото, от нашите точно баби. Точно така, да. Абсолютно. Всяко нещо, всяко модерно нещо, разбира се, има взаимка някаква, някакъв привкус от миналото, така че да, нормално е да откриваш тези... Не само към миналото гледаш, обаче гледаш и към така съвремето и бъдещето. Имаш ли някакви кумири от големите дизайнери световни? Защо, така, откъде черпиш вдъхновение? Ако ти кажа, че черпа вдъхновение от дизайнери, значи, че... Добре де! Ги следвам по някакъв начин, но ще ти кажа кои са ми любимите. Зухаир Мурат, разбира се, прекрасен, Майкъл Чинко, страхотен от големите дизайнери Dior. Много ми харесва Dolce & Gabbana, разбира се, скоро имаха прекрасно ревю в Италия.
Мога да кажа, че ти вече си явление на българската модна сцена, защото на София Fashion Week аз четох отзиви, така бе, наистина имаше много ласкави отзиви и то на модни експерти, включително професор Любомир Стойков, за това, което ти правиш. Смяташ ли, че българските рокли и вашето изкуство, наистина смело можем да го наречем така, е напълно конкурентно на това, което правят колегите ви другите страни, много по-развити от нас, с много по-могъща модна индустрия? Този въпрос ми го зададоха на София Fashion Week. Искам да ти кажа, че от тогава го мисля този отговор и ще ти кажа до какъв извод стигнах. Ние, българските дизайнери, сме революционери в някакъв вид. Ние сме хора с прекрасни идеи, млади, талантливи. Сигурна съм, че много скоро ще бъдем на световните подиуми, ще бъдем известни и аз вярвам в доброто, надявам се във всичките тези възможности, които ни давате и вие, да България да бъде известна и да я представим в чужбина, да, точно с този нашия творчески устрем. Продължавай така да мечтаеш, защото ето ти си доказателство. Човек от един малък родопски град, който обаче прави рокли и си сред най-добрите вече сигурно в България, така че съвсем спокойно можеш да погледнеш и по-голям мащаб и със сигурност да се докажеш. Няма как да не те попитам. Освен рокли, има ли вариант и за мъжете да има нещичко? Защото, нали, дамската мода си е една част от тази индустрия. Да не остават мъжете пренебрегнати, защото такава рокля изисква и хубав стилен мъж до нея. Разбира се. Харесва ми този въпрос, но ще ти отговоря отново по един начин, който малко ще те разочарова най-вероятно. Когато си дизайнер на сватбени облекла и на официални, ти нямаш възможност да се разкъсаш в друга област. Това е много специфична област, материя, която изисква специфична и машини, и технология, и така нататък. Много е различно производството на мъжко облекло, сравнено с дамското. Ние сме специализирани, както каза, аз съм второ поколение дизайнер. Специализирани сме в производството на това, на дамската мода. Може би за в бъдеще бих помислила, но в момента искам това да правя. Добре, това е сферата на моите, примерно, представи. Колко често се случва да дойде, примерно, дадена дама и да си хареса директно това, което ти си направил като булченска рокля? Или пък по-чести се случаите, когато жени идват и казват, абе, можете ли това да ми го изработите? Тоест някакъв проект, който е в тяхната глава. Ще бъда откровена с тебе. В последно време, откакто започна моята изява, така медийна, доста жени си харесват моя рокля и наистина я купуват. Знаеки, че за тази рокля. Знаеки, точно така, да, точно така. Но преди наистина съм имала много случаи, в които идват дами, казват това може ли да се изпълни така и така. Работила съм и по този начин, но искам да ти споделя, че за мен е много важно да подаря на моите клиенти бъдещи моят творчески устрем, моето творческо виждане и все пак моят талант. Аз ти благодаря много. Пожелавам ти наистина така много рокли показахме. Със сигурност има още толкова, които са направени от твоите ръце и от твоята креативност. Продължавам ти да не спираш да женеш успехи. Не само на българския моден подиум, пък и изобщо на световната сцена.